Здравейте! Сега ще ви кажа как може да стигнете от София до Швеция, или по-точно до Малмö, Швеция. Значи най-лесно е, като отворите от Google картата, да изберем маршрут. Или маршрут, който аз съм използвал. Изписваме София до Малмö, първата точка на Швеция. И сега Google ще ни предложи няколко варианта за пътуване до Швеция. След като изберем един от трите, аз ще ви кажа кой аз предпочетох. Значи тръгва се от София, Ниш, Белград, продължаваме нагоре, влизаме в Унгария и отиваме по следващите столици. Мога да ви кажа за Сърбия, че разстоянието от единия край до другия, като магистрални такси, е около 13-14 евро в едната посока. Те се заплащат еднократно. На връщане ще трябва да ги платите отново. За Унгария се купува винетка, която е двуседмична, и мисля, че Унгария, Словакия и Чехия може да ги купите още на влизане в Унгария. Т.е. там има едни кабинки веднага след митницата, които ви предупреждават, че трябва да си купите винетка, и на които места директно продавачите ще ви направят оферта да си купите за трите държави, което винетката струва 45 евро за трите държави за 2 седмици. След като си купите трите винетки, слагате ги на стъклото на определените места и продължават след Будапеща, Братислава, след Братислава, Прага, и вече от тук става интересно. Като минете Прага, влизате в Германия. В Германия не ви трябват магистрални такси, не се заплащат, или поне така беше до тази година, 1 януари. Чух, че ще се променят нещата, но нищо не съм научил. След като влезете в Германия, Дрезден, Берлин, и вече тук става интересно. Имате няколко варианта да отидете в Швеция. Единият е като от Росток вземете ферибот, който ви закара до Дания. Не знам колко струва този ферибот, не съм минавал от тук. Знам, че има мост, може би тук, който струва 18 евро, а този, който е между Копенхаген и Малмö, е 42, което е равно на 60 евро. Затова аз реших, че по-добрият вариант е да си фана ферибот директно от Росток за Трелеборг, който е на 15 км от Малмö и струва 60 евро, който ми спестява целият този път, дори да е време или гориво или нерви. Може да се водиш в ферибота и да си прекараш по-спокойно. Другия вариант за ферибот има също и от Сазниц. Вече трябва да проверите от кое пристанище са по-добри офертите или часовете, които ще пътувате, за да се ориентирате. Пътувал съм и от двете места. От Сазниц билета беше по-евтин, но сега и двете цени са еднакви. Като разстояние не се различават много, и двете са по около 4 часа е пътуването. Фериботите са много големи и удобни за пътуване. След като пристигнете в Трелеборг, в Швеция също няма магистрални такси или такси за движение с кола, и може да отпътувате за вашата определена точка в Швеция. Така че мой съвет към вас е, когато пътувате за Швеция, да проверите възможностите, по които може да стигнете до Скандинавия. Т.е. през Росток и Дания, или през Росток директно Трелеборг, или Сазниц Трелеборг. Километрите намаляват доста, ако минете от тук, защото до тук са 2100 км. И тук имате едни 15-20 км. Ако минавате през Дания, километрите стават доста повече. Това са вариантите. Ако имате въпроси, може да се обърнете към мен, за да ви споделя. Казах ви отново, за Сърбия имате около 13-14 евро магистрални такси. Тук имате 45 евро винетки през тези три страни. В Германия нищо не се заплаща, в Дания също нищо не се заплаща, и в Швеция също нищо не се заплаща. Ако минавате през Австрия, там има тунели, и които са равни на винетките през Чехия и Словакия. Така че вече вие както си прецените. Освен това, пътят ви се удължава доста от тук. Както виждате, остава доста по-голям, с поне 200 км. Това е.